Здравейте, нашки крейзи хора, аз съм на Crazy TV. Днес реших да снима малко на Happy Wheels. Извинете за лага, който може да има през целия видеоклип, но не ми това да се прави. Такива. Нали те? Окей, нека да започваме. Имах два клипа, които ги качих, но бърках ги, защото ги качих едно време. Та първият малко объркване имаше, ама как? Here we run. Come on. Okay. Oh. What? Anywhere. Как? Check space. Let's go. No. Не. Нещо по-тук. О, я взял коля. Чудо. What? Окей. Добре, ти чудо си го ебали, кой ще го правя? Тоди не ми дадат. Бах ти и путката. Извинете, че съм. Pac-Man демо. Добре, да го видим. Пак ще е нещо по-нали. Pac-Man. Върти се, плиз, върти! Дай! Върти за! Въхни! Добре, чай проекти малко. Кликам. Ей. Окей. Окей. Лело. Окей. Хванах смисъл. No. You kicked me! No, yes. That's fine. Yes! Woohoo! Bitch! Anymore, let it go. You can express the world. Yes! Yes, bitch! Епа. Тото интересно бе, хора, ама хора са беса. Добре, нямаше и нула, но както иде. И 3, 2, 1! И летят. Лапто ти има 1000, пак аз не. Как може? Anymore, let it go. Защо? Няма да направим 1000. Ще направим повече, моите. Добре, стига то и 1000. Не искам 1000, майната на числото 1000. Фани са! Бас! Где ли ще падне? Пет хиляди, сега го заблядах, мислех, че е 500. Йо, беч! Фащаме се, лапито да пада. Саката на всичко това. И къде ще паднем? Къде ще паднем? 10 000 дами и господа! То няма никой абонира за мен, но както и да е. Exit. Yes. Ами, дайте ви.
Glass Break Pro. Play the game. Окей. Добре. Не! Fuck you, bitch, motherfucker. Кой щупи стъкло? О, не, това ще бъде трудна работа за мене! What? What color is this? I don't know. Браво, дай. Чупиме стъклото и проблема го няма. Yes, bitch. What? Оп! Той да се чупи! What? Why? Oh, Eni. Разкървихме крака на детето му, като виждате или не виждате. Ама не мисля... Okay. Is very... No, what? Is very... No, I don't know. She's hard, so... Тя е трудно, No. За мене нищо не е трудно, бе, майка му да е... Нищо не ми е трудно за мене, няма да нищо да ми направи, бе, той шивано стъкло, няма нищо да ми направи, бе. Последното! Yes! Още пък. Сега отиваме на 4-ти левел, бе. Wait, please, level. Това е. Косахме ръката и крака на детето. Това супер. Run! Why? No. Oh, loading, okay. Click to the button and win. Yes? То било толкова лесно. Аз мислех, че... Окей. Мислех, че нещо ще ми изкочи. Да знам. Джибити. Много обичам такива работи. Jabba's mother и crazy fan. Okay, super. Is gay. Jabba is gay. Един меч ще има повече умрели хора. Yes, да. What? Yes, те наври си го, ма! Не върху мене, той върху нея. Давай, яца. Anymore, let it go. Падаш ли, бе? What? Майка ти, курва да е ба! Ще актувам колкото си искам. Impossible hard. Добре, да видим кое е impossible и кое е hard. Майко! No! You killed me! No! No. Really? No, hard. No. Добре, бе, трябва да паднем ще пресиваната пут. Падай! Yes! Той гръмна! И без мене. Ари, бе! Защо влезе отново, бе? Падай! No! What? Врата ми! Копчето ми, щупи се, копчето ми, не дай, копчето.
копчето ми се чуби! Чао, чао! Да скарам. Да си гръмна. Пак ми излязахме. Нова клавиатура изпочупих я. О май гад. А? Така. И, окей. Много видеоклип май стана, макар че не се снимам много. What is this? Oh, fuck you, no! Oh, you're kidding. Окей, сванах. Сванах маслата ми да помогне. Не, yes! Маслата ми помогна. Винаги, когато игра така игра, маслата ми помага. Safe place? What? What? I don't know. Glass Break Pro. Не това го гледам. Speed Challenge. О, да видим Speed Challenge. Какъв. Тебе дама надучиха, бе, брат ми. Anymore, let it go. Can't hold my anymore. Бакси! Гота ми! Гоичке, какво правиш, Гоичке? Как си, Гоичке? Пада ме! Yes. You get me? Ако беше по-гото те само, то ти лесна работа. What? Изобщо не искам за. Окей. Добре, хора, това беше всичко от мене и до скоро!